Здравейте! Добре дошли в новият седмичен влог, който започва от ден петък. Не го започвам от петък, защото предстои някакъв супер вълнуващ и интересен уикенд. Напротив, нямаме този път никакви, абсолютно никакви планове за уикенда. За първ път от месеци нещо насам ще си спим целият уикенд в Пловдив. Май, за сега. То е късно вече да правим планове за нощувки. Просто си починах последните 4 дни. Не смятах, че има кой знае какво интересно за снимане, че цял ден да снимам влог. Все пак, какво изтървахте за тези дни? Имам нов маникюр. Маникюрът си го направих преди да си резервираме почивката за Гърция, преди дори да знаем, че ще ходим в Гърция. Случайно или не, цветът е син. Да ви го покажа. А иначе, ето ги как изглеждат ногтите ми с огледален ефект и малко на гръцка тематика. Бяло и синьо, и бялото и синьото с този огледални ефект, а чертите той се вижда, че не са. Другото по-ново нещо е косата ми. Изправих си я с пресата сама, фризьорката ми няма да е много доволна от този факт, но поне я изправям 3-4 пъти в годината, така че позволено ми е. Вече не съм на буклички, измита, изправена с нов цвят. Съм не знам доколко се вижда сега на тази светлина. Говорила съм много пъти за боята, но и много пъти пак продължавам да имам въпроси, така че пак ще покажа. Съжалявам, ако вече сте чували за 20 път някой от вас за боята, но боята, която използвам от години, просто един път си бях сбъркала номера, но все една и съща боя ползвам на Лакме Колаж. Ето тази, взимам си от Златна рибка, косата си я боядисвам колко 3 пъти годишно, нещо такова. Нямам бели косми, които да покривам, тук там ми изкачат някакви бебешки косми, които са бели, но нямам, да кажем, корена ми навсякъде да е бял или цял дълъг бял коса. Май до сега не съм откривала, само някакви такива манички и ги отскубвам. Някои хора са суеверни, казват, че не трябва да се отскуват, ама аз ги отскувам. Така че нямам проблеми с покритието на бели коси, да е нужно да се боядисвам всеки месец. Просто искам цвета да е равен и еднакво. Долу беше вече изжълтяла, изпръхнала от слънце, от море. Имаше нужда просто да се уеднакви цвета. И цветът, с едно изключение, което сбърках, както казах, цветът от години наред ми е 3.22 с леко виолетов оттенък, който сега не знам дали се вижда, ама на слънце се забелязва. Това второто ново нещо, освен маникюра ми. И третото ново нещо, приключих си курсовете точно преди маничко и сега се прибирам от работа. Завърших си и последният курс. Почти вече нямам никакви часове. Единствено ми остава един индивидуален урок, който един-два пъти в седмицата. Така че Яна вече е свободна да си гледа филмчета, да си почисти гардероба най-накрая, от кога съм го запотреждал този гардероб, да си изчистя хладилника, да си направя неща, за които не съм имала време, да тренирам малко повече, да си чета книжки и такива работи. Ходенето в Гърция няма да е другата седмица, не успяхме да се уредим за другата седмица, така че следващата седмица предстои просто почивка. Сега за остатъка от деня, но отивам аз да хапна, ще си направя картофи соте. С нощи правихме вечеря, сварихме прекалено много картофи. Влади каза, не, това за пюре е супер много, ще го хвърлим най-накрая. Оставям ти няколко картофа да си ги сотираш, така че ще си направя картофи соте. Вечерята ще ви покажа до вечера. И отивам да обработвам влог, който трябва да пусна утре. Ще си отидат там 1-2 часа, въпреки че е повече от половината готов, но някакви дребни детайлчета ще отиде доста време. И така, да взема да ви кажа чао за сега, че 3 минути и повече вече говоря. Айде да пасли. И така, ако случайно никога в живота си не сте виждали картофи соте, да ви ги представя. Аз ги обичам така да са си хубаво запържени, почти сгорели. Включвам се отново, за да се похваля. Тък му си обработвам влог. Той вече ще излезе, но към дата 2 август още го обработвам. Влог, в който казвам, че си чакам тък му резултатите от курсистите ми, които се явиха на втори сертификат на Кембридж в началото на юли. Чакахме ги, може би, следващата седмица, обаче те излязоха днес. Резултатите, не че не съм ги очаквала, обаче съм много щастлива, повече от блестящи са. Не само, че всички са си взели изпита, от всички явили се, всичките оценки са A, има само една оценка B. Разяснявам, A е най-високата оценка, която може да получат. Получават и точки, но получават оценки са A най-високото, B е малко по-низко, C е малко по-низко, нещо като шестица, петица и четворка, така да го кажем. Имам хора, които са си го взели с 206 точки, 208 точки от максимални 210.
Това е страхотно постижение. Браво на тях! То цялата работа не е само моя, защото когато работиш с хора, които знаят за какво идват на курс, хора, които ученици, 11-ти клас, не просто възрастни хора, радвам се, че има още останали такива ученици, задават въпроси, питат, интересуват се, може ли така, може ли по друг начин, ами ако го напишем така, кое е по-добре да се каже, кое е по-добрия вариант, това защо е грешно, защо другото е правилно, те идваха, искаха да научат, знаеха за какво са там и резултатите са си го показали. Кембридж, не просто матура, Кембридж, втори сертификат. Да, много ми е весело и щастливо заради това. Исках да ви се похваля за техният успех, не само за моят. Между другото, да ви се похваля с моята гордост. Тази орхидея вървеше добре, докато не я преполях. Въпреки, че я поливах един път седмицата, не повече, но 7-8-9 дни даже. Мислих, че просто съм я убила. Имам над 50 убити растения. Обаче тя хвана нови пъпчици. Тези двете се разпукнаха лекичко вчера и тази сутрин съвсем имам нови пъпчици. А ето къде отиде картофеното пюре от снощната вечеря. Всъщност вкусът му е доста по-добър от видът му. Знам, че не изглежда изобщо добре. А пилешко с гъбен сос. Гъбения сос си го направих сама, като си направих бульонче. Половин час посварих гъби и печурки нарязани да си пуснат миризмичката, вкусовете с малко черно пиперче. След това, като сос бешамел в общи линии с брашниче, с малко вино също добавих, пилешкото е вътре и това бялото, което се вижда, е тупено сирене. Тръгнахме ние да пазаруваме и купихме си някакви нещица за закуска. Сега няма да те хване фокус, защото съм сменила режим. Ето, страх! Така, да, напазарувахме си. Какво си напазарувахме за закуска и за където ще ходим пак хора? Пак няма да сме в Пловдив този уикенд, ама нищо, затова утре, че скачам от тема в тема. И Влади каза, не ми се прибира, хайде да се разходим и тръгнахме и така по Иван Вазов, към центъра, към главната, където стигнем. Багажа е готов. Вчера по това време казах, че за първ път от около месец не само ще си останем в Пловдив. Да, да, ама не, какво да правим в събота, какво да правим в неделя. Ако отидем в събота на басейн, то пък в неделя къде да отидем? Не са позволени огньове, не можем да отидем на Бяла черква. И вече Яна почва да търси цяла България, панорамни площадки, екопатеки. И това, което измислиме вчера вечерта, е в района на Самоков. Днес се отправяме към една екопатека, която открихме миналата година. И от тогава насам, това ще ни е вече трето ходене, може да си представите колко ни е приятно местенцето. Отиваме към екопатека Бели Искър, след това предстои настаняване в Самоков. И след това предстои да се доизмисли точно планът за утре. Да тръгваме натам. Няма да я обикаляме май-май пътеката цялата. Ходили сме два пъти по нея. Идеята е да си направим пикник, пък може някъде малко да се разходим, но основната цел ни е пикник с гледка към реката, хамачи, прохладно, красиво, хубаво местенце. Не знам. Гледах прогнозата за времето, знаех, че има възможност за облаци, ама не и за дъждовни облаци. То ние се забавихме, един час си забавихме, попаднахме в задръстване, имаше катастрофа на магистралата. Любопитното е, че преди няколко дни пътувахме към София на същия маршрут, същия участък между отбивката за Калугерово и Церово. Пак беше станала катастрофа, тогава обаче Уейз ни предупреди на време. Отбихме се, не чакахме, сега обаче твърде късно, не можахме да се отбием. Един час и чакахме, доста пострадали имаше, май да, но всичко да е наред с хората. Имаше доста коли, пътна помощ минаха, кола обърната, да, но всичко да е наред с тях. Та така, ще видим и какво ще правим с нашия пикник, всичко да е наред с хората, нашия пикник е най-малкият проблем. То не знам какво е това постоянно мерене на конски сили, на мощности, на кой ще стигне с 5 минути по-рано, просто не знам как продължава това нещо.
стигнахме и до пикника. Книжка почетох, успях и да дремна малко, слънцето се скри, слава богу, това валеж беше само на Ихтиман. И сега се връщаме към Самоков, да вземем да се настаним най-накрая, т.е. с самонастаняване, така че няма проблем, никой ни чака. И сме си харесали едно местенце, на което всъщност винаги си ходим да вечеряме, ама има време, да вземем да стигнем до апартамента първо, за яда да има време още. Имайки предвид, че резервирахме от вчера за днес, нямахме абсолютно никакви претенции, просто искахме нещо, колкото да преспим, да е чистичко, приятничко, да не е някоя дупка и да не е повече от 100 лева. Апартамента обаче е страхотен, не че не го бях видяла на снимките, обаче на живо изглежда още по-добре, да ви го покажа. Ето го и апартамента, повече от хубав. Отиваме ние на вечеря. Ресторанта, към който сме се отправили, е на 10 минутки пешеходно разстояние, казва се Никол. Ресторант, който посещаваме за трети, четвърти път, всеки път, когато сме в региона, ходим там. Храната е вкусна, цените са добри, може би има и нещо по-добро в региона, но сме си свикнали там, нямаме оплаквания и все там си ходим, така че сега пак. Мити порциите са огромни. Ние още от предния път си знаехме, когато се поръчахме две основни и не можахме да ги изядем. Огромна салата. Ми пак прегрешаваме. Още от вратата си го харесах, разнасиха го по масите. Това е домашен нуга сладолет. Ще го пробвам и ще ви кажа дали си е струва. И сега в момента ще видите надпис колко му давам от 10. Като ви кажа нормални цени, имам предвид цени, в които чуди си после да не се изтървали нещо 43 лева. Такава сметка отдавна не сме плащали толкова малко. Много беше вкусно всичко. Ето ние и закушчицата. Върнахме се отново към печените филийки. Закушчица специално приготвена от Влади. Остана ни сирене бри от вчера, така че с него закусваме. Добро утро! Готови сме ние да напускаме, за съжаление. Много готино апартаментче, много ни хареса. Много такова стилничко, уютничко, свежарско. Много ни харесва. Ако сте в района, това ни може би един от любимите апартаменти. Както обикновено, отдолу в описанието ще има линк към него. Да кажа няколко неща за ресторанта вчера, пак ще отидем. Много беше вкусно, порциите бяха големи, всичко, което хапнахме, беше вкусно. Той е сладолет накрая, страхотен. Много сладолет с карамел, ама истински карамел, хрупкава захар, просто не е просто някакъв сиропиран карамел. С карамел, който дава хрупкавост и допълнителна сладост. Сладко от зелени смокини, страхотна комбинация. А самия сладолет беше един такъв ефирен, много мекичък, такъв все едно беше с сметана направен. Не знам, не съм сигурна, страхотно беше. Сега, днес на къде, имахме няколко идеи. Препоръчвам ви място, което сме ходили миналата година, сега ще го пропуснем, ако сте в района Черната скала. Много красиво място, за съжаление причината да бъде наречена Черна скала е черна история. Няма да обяснявам надълго и на широко, имам го в предишен влог.
Пътя е лесен до там около час ходене, но по черен път, леко полега, изобщо не е сложна пътека, ако не сте ходили, препоръчвам ви. Сега днес дали да отидем на лифта, дали да отидем на някои други местенца, лифта отпадна, когато видях, че един водопад, Влади видя по-скоро, един водопад, който отдавна съм набелязала, че е близо в района, така че отправяме се към водопад в Горица. Значи до този водопад се стига супер лесно. Задавате си Google Maps, кой вече не ползва Google Maps, но така или иначе в самото село постоянно има табелки, водопад. Дори да нямате интернет, пак ще стигнете. Ей, тук е началото на пътеката, точно до една валявица. Много, ама много бърза и много лесна е пътека. Аз чака да е малко повече ходене. Той сега още обяд. Сега се чудим какво да правим. Аз мислих, че ще си вземе малко повече от времето. Така, като не съм проучила подробно. 15 минути в посока. Пълноводене. Има си още вода. Водопада не малко. През полета си представям колко по-красиво ще стане. С деца също става супер лесничко. Е наистина за остатък от деня. Ми сега ще го мислим. Е, хора, лошо направена организация, няколко грешни решения. Водопада ни обърка плановете. Влади беше прочел, че ще отнема около 1 час, обаче не знам каква е тая грешна информация. Бързичко стана, както казах, водопада и ни възпрепятства каквито и да било други планове. Лифта отпадна късничко, вече стана 2 часа. Отпадна зад мен екопатека, Самоковището, Бистришки водопад. Много красиво местенце, обаче си казахме, не, по-далече, около 2 часа в посока, не, няма време, хайде на водопад Горица. И в крайна сметка, знаете ли къде сме? В Духница. Парк Рила. Знам, че е красив парк, сега ще го видим. Хайлайта, кулминацията на деня, просто да обядваме. И това е късно вече. 2 часа стана, няма когато първа да ходим по екопатеки. Не се отказвам аз, като съм решила, че ще си уплътним деня, На едно водопадче съм, което е на пътя, знаех за него, просто исках нещо, което ще запълни целия ден, а не 5-минутна отбивчица, но изглежда красиво.
Ето ни е вечерята. От кога не сме яли картофи? От снощи и от обяд. Картофките съм ги нарязала с ренде и запекла ги на фурната. Подправки съм сложила суха подправка за картофи, която сме взели от Гърция. С малко масълце, отдолу олио, сол и това е. И малко дзадзики. Добро утро! Понеделник сутрин, строила съм се така, защото смятам да се завърна към сутрешната медитация. Сега, когато вече сутрин не съм на работа, всъщност аз почти изобщо не съм на работа, само едни индивидуални уроци, един-два пъти в седмицата, така че имам цялото време на света, да обърна внимание на себе си, за неща, за които преди не съм имала време, да си подредя къщата, за неща, за които преди не съм имала време да подреждам и така. Да започваме сутринта с медитация, 15 минутна медитация, просто си ги харесвам в YouTube, нямам нещо конкретно и любимо. Let's begin our meditation today by first taking the opportunity to find some physical stillness. Finding a comfortable seated position wherever you are. Taking a deep breath in. And then placing your right hand over your left hand. Connecting the two thumbs together in Dhyana Mudra. И както винаги, понеже съм си мега начинаща в медитирането, нямам кой знае какъв стаж, почти никакъв. Даже първата медитация не успява да се изключа напълно. Вероятно и утре няма да успея напълно да се изключа, но ако не сте пробвали и го обмисляте, не се отказвайте на първия път. На трети и четвърти път със сигурност почва да стават нещата. Започвам да се изключвам и само да се фокусирам върху това, което водещата на медитацията, човека, който води медитацията, ми казва да си гледам дъха, да си представям разни светлинки енергии. Да, звучи шантаво, знам. А обаче успокояващо, след това деня ми тръгва много по-добре, така че утре пак. Сега за остатъка от деня, планове нямам абсолютно никакви. Ще видим каква ще я свършим. Отивам да си правя закуска като за начало, може би докато си хапвам, ще започна някои от сериалите в Netflix, които ви ми бяхте препоръчали, защото този манифест го гледаме двамата с Влади. Чакам го той да се прибере, не гледам без него, така че ще захвана нещо сама в Netflix. И то най-вероятно, хвана ли нещо в Netflix, може да се видим след 100 часа, когато съм изгледала един сезон. Надявам се да не стане така хубаво да намеря малко време или за гардероб, или за хладилник, или за тренировка, или за видео за патица. Дай Боже, поне нещо от тези неща да ги свърш. Ето и закуската, която най-често обичам да хапвам. Скир, който е разбъркан с малко фъстъчено масло и мед. Има малко весени ядки, бананчета. Има малко нездравословна нотка шоколадово мюсли. Hi Nina, how are you, Miss Nina? Good, thank you for asking. Какво направи ти, бе? Да не се се още. Еми, хубава цена, между другото. Днеска малко скучен ден. Потренирах, погледах си от този сериал, който да, май съм го снимала, Desperate Lies. Не е лошо, да кажем, повече си ми харесва манифест, на който набираме скорост началото на трети сезон. Сме това Desperate Lies, ще си го гледам сама. И в общи линии това свърших днеска нищо повече. Поработих, да, и друго съм свършила. Имах индивидуален урок. Сега ще готвим, ще си правим паста за вечеря. Паста, рецепта няма да ви показвам. Рецептата ми е една и съща от около 10 години насам. Не съм я променила, ще ви покажа след мъничко, като е готова. Иначе, нали съм по-красива с по-малко грим? Почти нямам никакъв грим. Ходих на работа така цял ден днес, почти без никакъв грим. Хайде, вежди съм си оправила. Имаме спиралка, червило, нямам олив за лъсни и балсемче, слънце защита и малко бронзанче. Това ми е грима днес. Ще се опитам. Защо ходи с толкова грим? Защото ми прави кеф и удоволствие. Хайде още малко тук да сложим от това цвят. Хайде тук малко блясък. Дай тук леко да опушим. О, дай тук да направим малко по-плътничко. Колко хубаво и колко добре стои цялата кожа загладена. Просто ми е малко като пристрастяване. Не, че не се харесвам. То няма и кой знае какво за прикриване. Да, знам. Ще се опитам да намаля грима. Днес започваме добре. Отивам да правя паста и ще се видим след малко, като е готова. Ето я и пастата. Ето го и виното.
Пускаме си манифест и с това ще си видим утре. Добро утро! Днес денят ми отново започне с медитация. Този път се седих да си сложа слушалките. Доста по-успешно ми се получи. Мисля, че се дължи на тях. Не това, че е цели втори път, откакто медитирам тук напоследък. Просто когато слушам гласа си в ушите, много повече се фокусирам върху това какво ми се казва, кога да поема дъх, кога да вдишам, кога да издишам, какво да си представя, на къде да си насоча съзнанието. Доста по-добре се фокусирам и днес ми се получи много, много по-добре, отколкото вчера. Иначе аз слушам всеки път различни медитации. Не обичам един ден след друг ден да слушам едно и също, защото когато знам какво ще кажа, сякаш не се фокусирам чак толкова, предпочитам да разнообразявам. Иначе надявам се да успея да си го превърна в рутина, защото следващия месец, месец и половина не се очертава да имам някакъв служебен ангажимент, който да изисква ранно ставане, така че ще мога да си отделям време спокойно сутрин за медитация. Чувствам се доста добре. Много добре си започвам деня. Сега нататък как ще продължи деня по изобщо никакъв вълнуващ начин. Ще ям абсолютно същото нещо като вчера. Смятам да си пусна един епизод на Desperate Lies, докато гледам епизода, да си хапвам и да си прехвърлям файловете от телефона на лаптопа, за да мога да започна обработването на това видео за Пладешкото мъгаре. Ще ми се днес да го пусна, имам целият ден пред себе си, да пусна перални, някакви и такива скучни работи и да направя някой друг рил. Хич не обичам да правя рилове, защото имам адски много, имам 1500 и нещо, сега проверих 1500 и нещо видеа в телефона си. Някои от тях са видеа, които те първа ще бъдат обработвани, както видеото за Пладешкото мъгаре. И са в такъв режим, в Landscape. Други съм в режим портрет, оставила съм си ги готини кадри, не съм си ги изтрила. Или съм ги снимала за стори, не съм си ги изтрила, защото си ми харесват. Други са за рилове, обаче примерно 5-6 опита, нещо не ми е харесало, аз съм си запазила всичките опити. И просто из тия 1500 файла, докато изровя какво ми трябва. Затова не обичам да правя рил, ама няма нищо, имам днес цял ден. Отивам аз да правя закуска и да ви покажа кой е легнал до мен. Тя винаги лежи до мен, докато медитирам. Ето го, косматото същество. Лежи тук и тя е в режим на медитация. Вижте колко рушава. Нали? Рушава госпожица. Здравейте, с Влади съм. Той е по задачки, аз да използвам превоза и да отида на соларум, така му ще ме вземе с него малко и да се раздвижа наляво надясно, да взима един телефон, нали? Да. На Боби. И така, ще си прекарам част от деня, после се прибирам вкъщи и да си обработвам видеята. Прибрах се аз от вкъщи от солари, но всъщност преди няколко часа, 2-3 часа вече обработвам видеото за Пладешкото мъгре. Готово е най-накрая, режи се, след малко ще го пусна, се качва в YouTube. Включвам се на тема солариум, защото от време на време получавам въпроси от къде ми е тена, как го поддържам, мажа ли се с нещо, колко често ходя. Ходя всъщност не толкова често, на всеки 5-6 дни, като както имаш един период, в който 2-3 поредни уикенда бяхме на море, тогава не съм ходила на солариум, нямаше нужда, просто ако една седмица не съм виждала слънце, тогава ходя горе-долу да поддържам някакъв тен. Това, което ползвам си е соларна козметика, ето този лосион. Взимала съм си го от самото студио, гледам да има и бронзан всеки път, малко по-дългичко ми издържа тена. Другото нещо, което правя, това си го нанася всъщност и на лице, на цяло тяло, нямам нещо конкретно за лице. Другото нещо, което правя, няколко часа след солариум, въпреки че този лосион би трябвало да подхранва, да хидратира и да предпазва от вредните лъчи, ползвам кремчета лосиони за хидратация. На лицето си нанасям и сега трябва да си нанеса ето този на клиник, за да бъде малко по-подхранена кожата, малко или много от слънце, дори след слънце задължително си нанасям от това кремче, след солариум също. А за тяло имам два варианта. Или си нанасям от лосиона, ето този на Бетина Барти, който си използвам целогодишно с без слънце, с солариум, без солариум. Обикновено него нанасям. Напоследък обаче нанасям един друг. Ето този, той пак е такъв бронзиращ лосион за тен на да, в случая за средна към тъмна кожа, защото аз вече имам тен и след плащ си го нанасям и след солариум. Една идея повече ми издържа самият тен. Та това е козметиката, която ползвам. Да, наясно съм за вредите от солариума, наясно съм и за ползите от солариума и вредите от слънцето.
проучила съм ги всичките неща, така че не се притеснявайте, не прекалявам се с Лорин. Така, разнася тя сусиона, отивам да си качвам видеото и с вас. Я се видим по-късно, я не знам какво ще правим. Ще видим с Влади дали ще учим днес английски или утре, дали ще ходим да караме колела, ще го измислим. Още не сме коментирали какво ще правим за остатъка от деня. Отиваме да караме колела. Въпреки че от вчерашната тренировка аз имам малко мускулна треска, то страшна тренировка направих аз вчера. От 50 клека имам аз мускулна треска, а който месеци повече сигурно изобщо не е тренирал. Спрях с тепетата, то на 40 градуса какви тепета. Спряхме с колезденето, защото навън е поносимо след 10 вечерта, така че колелата приключихме. Един месец само плажове, ядене, до работа, дето съм ходила и лежане на дивана и Netflix. То това е напоследък, сега трябва да понаваксиме малко. Отиваме да правим две обиколчици най-вероятно на гребната. И забележете, все още съм без грим, освен това, което си имах сутринта. Малко моливче за вежди, малко спиралка, балсамче за устни с молив за устни. Просто това, което ми е странно и причината, заради която се цъпотя, и ми и тука, не си харесвам. Ой, дал кръгове, смятам, че му тук ми изглежда странно, като са ми такива очите, ама нищо, ще му свикнем. Хайде, отивам без грим, сега ще срещна сигурно половин Пловдив на гребната, като не съм се гримирала, ама късмет. Trusting what your body wants and needs, hitting pause if necessary, and coming back when you're ready, lovingly closing your eyes when you are, and allowing your awareness to begin to drift inwards. Закусих аз, излишно беше да ви снимам какво съм закусила. 3 дни поред ям едно и също, поне си доизядал бананите с киро, ще имам, ама ще видим. Утре смятам да закусвам нещо солено, сега ще го измислим, ще видим в магазина какво ще си взема. Отивам в кварталния магазин да си взема и продукти и утре за закуска и за обяд ли вечеря. Ще видим за кога ще го готвя, това и аз си зависи колко съм гладна, дали ще обядвам само салата. Но идеята ми от няколко седмици ми се ядат пълнени чушки. Пълнени чушки, аз обаче винаги правя червени пълнени чушки. Ще видим кварталния магазин с какво разполага. Ако не ми сработи отново номера с пълните чушки, ще си напазарувам нещица за музака. И такива са ми идеите. Продължавам без фондютен върху лицето си. Движи се само като вчера. Тук, тук и тук. Имаме малко грим. Ами, музака ще с чушките, показах ви ги, няма да сработят нещата, трябва да си ходи на някакъв пазар от някое село да се купят хубави чушки, иначе не. Музаката обаче ще е за вечеря, защото чакайте да ви покажа какво си купи за обяд. Ето това ще обядът ми. Картофи, дами и господа, за обяд, за вечеря мусака. Сигурно 70-80% от въглехидратите, които аз приемам, не са от сладко и от захар,
сут картофи. Това ще хапнем. Мусаката ще е до вечеря. И си взех една филаделфия. Ще видим дали ще утре за закуска филаделфия с протеин. Ще видим върху ризовките дали днес за следобедна закуска или утре за закуска. Имам си сьомгичка. Така че с това ми е филаделфията. И това е всичко. Да си хапвам аз картофките. И понеже рядко се случва да имам цялото време на света, реших да се върна отново към испанския и кафенци си имам, за да може да ми се събере ума. Мусакичката е готова. Сядаме да хапваме, да си гледаме манифест. Два ще се видим утре. Ето тук и това, да. Два ще се видим утре, да ви покажа какви неща си взех утре, лече сега вече много късно. Утре ще говорим. Добро утро! Време и за солената закуска, за която си мислех от вчера. Тази закуска съм я правила преди доста влогове, отдавна не се бях връщала към нея, но сега нямам търпение, защото беше много вкусно. 56 грама извара, 28 грама овесени ядки, 28 грама кашкавал, едно яйце и малко сусамче за поръсване. По принцип са 12 грама сусам по рецепта, ама аз слагам просто на око. Размесвам всичко и ще ги печем. Ето ми е сместа. Понякога, както и в случая, добавим кисело мляко или скир, зависи колко ми е голямо яйцето. Просто преценявам горе-долу и така трябва да изглежда. Ако е по-голямо яйцето, се е случвало да не добавим нищо. И ето ги моите 5 банички. Обикновено толкова ми става, зависи от размера. Танички съм ги направила, не са дебели. Слагам ги във фурната за около 15 на минутки, докато хванат загар на 200 градуса. И закусчицата вече е готова. Сега аз днес в общи линии цял ден съм на дивана и обработвам влогът, който в момента още записвам. Трябва да го приключвам не за да имам време днес, утре да го дообработя, да го кача на време. Няма да обядвам още. Те овесени банички супер много ме заситиха. Минаха колко 4 часа откакто съм ги хапнала. Изобщо още не мисля да ще го оставим за по-късно обяда. Обаче време отново да правим десерта с банан. Вчера видяхте, че купих банани, да, свършиха ми, аз купих нови, замразих един банан и ще си правим един сладолет с банан. Здравословен сладолет, на който сега ще видим, може да сложа малко повече захарчица. Имам идея да му придам малко хрупкавост с карамел, който все пак е захар. Ще го мислим да го подхванем по рецептата, която съм видяла в Инстаграм, пък какво ще добавям от себе си, после ще мислим. Ето всички съставки за оригиналната рецепта. Един банан, едно кенче кокосово мляко. Всъщност ще ви изпиша на екрана точните рецепти. Имаме въстъчено масло, точните пропорции, кленов сироп или мед, какао на прах и ванилия. Блендирам всичко. Разбих всички съставки и сладоледа ще го замразя в кутията от сладолед. Привърчихме го преди няколко дни. Много е хубав, между другото, от Лидъл. Много готин вкус на орешник. Няма да добавим за сега никакви допълнителни неща, действах си по рецепта. И след като обработих около половината влог, изчистих хладилника, най-накрая време за следобедна закуска, 4 часа обяда го пропуснах, не бях много гладна, оризовчици с филаделфията с протеин, която купих вчера, сьомгата, руколата, чери, домати, това ми беше любимата закуска преди време. И се връщам отново, ще отделя около час за испански. И днес вече съм с фондютен, просто ще излизаме навън с Влади, индивидуален урок имам и така. Искам да ви покажа обаче нещата, които си взех вчера от Лили. Виждаме, че нямам червило, защото искам заедно да пробваме нещо, което ми е любимо, но този цвят не съм пробвала от месеци. Дебна и чакам да намалят. Ето този най-любимият ми молив за устни на NL Beauty Too Nude To Be True. Имам все още, защото си го пази, не го ползвам всеки ден. За момента най-любимият ми номер е 01. Влязох в Лили, знаех, че има нови номерца и реших да изпробвам останалите и си взех в крайна сметка цвят номер 04. Мисля, че ще ми отива повече на червилата, които имам. Към 10 лева е, т.е. е добра цена, даже дали да не си взема и днес още един. Хайде да го пробвам и после ще ви покажа какво друго взех. И затова го харесвам, просто вижте колко е прецизен и колко лесно пише
толкова пигментиран. Ей, страхотни стилове. Добър цвят. Сега няма да ставам червило. Мисля пак да си продължа с балсамчето за устни. Да сложа малко от този. Така, 04 новият и в средата 01. Да, ще ходя да си купя още. Да ви покажа какво друго. Пудра, такава, която ползвам вече трета, четвърта опаковка на Revolution. Взела съм си прозрачна, нали прозрачна съм си взела? Не, не съм си взела прозрачна, взела съм си цвят. Нищо, карай, ще намерим място. Ех, Яна. Да не знаеш английски, разбирам, ама. Ето ми е старът. Прозрачната. И ето я тая, тя ще за зимата с това светъл цвят, нищо. Какво друго? Мицеларна вода, от години ползвам мицеларна вода на Nivea. Сега реших да пробвам тази, те са някакви нови мицеларни води с 5% серум от пантенол и сквалан. Пантенолът не съм сигурна каква му е функцията, скваланът много често участва в козметика, която е грижа против старение на кожата, подмладяваща грижа, така че ще пробвам. Взех си две. Другото е нещо, за което така или иначе ще ходя до Лили, защото само в две лилита в Пловдив го има, така ще си взема и още нов молив. Е, искам да си взема намаление този фондюте на NYX Blur. В момента съм с него. Миналата година бях снимала ревю на този фондюте, не си спомням какво ми е било мнението, но напоследък го харесвам, защото е лекичък. Ползвам го в ежедневието, не е чак толкова натрупано върху лицето, така да го кажем. Нужно е тънко слойче, не се усеща тежко, все пак има доста прилична покривност. Издръжливостта му не е уау, но пък за ежедневието е добре, не ми лъсва, така че отивам да си взема нов. Това е цвят 09. Light Medium. Искам да си взема една идея по-тъмничко, че сега с тези морета сега ми е добре, ама ще ми стане светличък. Пръскам си парфюмчето на Чоган. И отиваме с Влади до Home Max. Поначало това е идеята. Искаме да вземем, поне ще ходим на Тасос. Няма да се настаним в същия апартамент, в който бяхме миналия път, че много в последния момент резервирахме, нямаше наличности. Но искаме на жената, при която бяхме, да вземем някакво символично подаръче за градината. Прекарваше огромна част от времето в градината, много се гордееше с нея, така че можем да наминем да я оставим нещичко. Натам отиваме, ще се видим с вас, като изберем нещо и ще приключвам после този влог. Останете до края, ще ви кажа чао по-късно, ще ви покажа какво сме взели за тази жена от Тасос и ще ви покажа кадри, които ще бъдат от утре всъщност, но ще ги включа в края на този влог, да видим какво е станало за сладоледа. Трябва да остане едно денонощи в фризер, така че няма как днес да го пробвам, ще го пробвам утре, но не се хубаво да приключвам влога, да имам вече кадри за обработване, че утре няма да има време първо да снимам нови неща. Да видим и с сладоледа какво е станало. Няма ножица за сладолед, така че с така. Ай, той супер замръзнал, добре, ще го оставя маничко леко да се размрази, че просто няма загряване. Сега сладоледа реших да го сервирам така, както го бяха сервирали домашния сладолед в Боровец и го как изглежда. Просто нямам време да го чакам да се разтопи, багаж ме чака за оправяне. И смятам да добавя, от юдола сме си го взели това домашно сладко, мисля, че беше от горски ягоди. И така маничко отгоре. Малко в повече му дошло какаото, иначе е страхотен.
И ето докъде стигна орхидейката ми, най-новото попълнение. Чакам и другите пъпчици и те да се разпукнат. И хора, купихме всичко, което трябваше. Къщичката за птици за Мария от Тасо. Ще се свържим с нея, ще минем да я оставим, когато отидем. Сенсивиерата си е за мен. Отдавна им се замислям и заглеждам, така че реших да си взема една такава маничка и сладичка. Дано да живея. Аз с растения, които цъфтят, не се разбирам с тях, но такива, които са зелени, се разбирам доста добре. О, орхидейката обаче пък върви за сметка на това. Ще ви я снимам утре, като ви снимам и сладоледа. Фондютени, моливи за устни, всичко друго е купено. Сега надявам се сладоледа да е станал хубав. Ние отиваме да си гледаме сериалчетата, да хапваме мусака и салата, а на вас ви казвам чао!